Борсата за благородни метали в Ню Йорк откри 1 милион унции сребро внезапно. Не новодобито, не нов внос, просто внезапно се появи в отчетите. Трезор на Асахи добави 922 000 унции сребро към системата на борсата. И това веднага повдигна въпроси на пазара. А защо? Защото инвеститорите започват все по-внимателно да следят реалното физическо сребро зад хартиения пазар. Но тук има важен нюанс. Подобни движения понякога са просто административна промяна. Среброто може вече да е било в трезора, но в различна отчетна категория. И въпреки това, фактът, че пазара реагира толкова остро, показва нещо много по-голямо. Доверието в физическите резерви става все по-важна тема. Особено в момент, когато централните банки купуват злато, индустриалното търсене на сребро расте, а инвеститорите все по-често искат реален метал, а не просто обещания на хартия. Когато пазарът започне да задава въпроси за физическият метал, умните инвеститори слушат внимателно. Последвай ни, за да бъдеш информиран.